4 октомври 2024 година, петък, денят дойде. То и да се радваме няма защо. Защо? Защото няма вливания. И още в началото на работния ден, в 6 часа и 34 минути, изненада ни поднесе БДЖ на земния прелез. Затворен, отиват даунтаун работниците. Те там не са работници, там са офисни такива работници. Те не произвеждат, само създават проблеми. Айде се, замотвори се, сега от тук отивам. Ей, готово, не си е пуснал фаровете. Отивам в някаква компания за косметика, караме 39 палета в стримов. Това е по 390-ката, 6-та най-скъпо платена магистрала в Съединените щати. Ама ще видим сега откъде ще минем. Трябва да съм там след един час. Тук е готов, има 13 мили, 16, 19, 20 км. Абе, няма да плащаме. Толове, бе, толове. Абе, ще платиме, ще платиме. Те ще ги плати шеф. Север по Йорк. Намираме се на източната страна на летището. Хяра, който не знае, да знае, да научи. Кара ми е неприятно, няма кафе. Абе, няма да се оставим ние без кафе сега. Я тук да направим един завой на Фостър наляво. Е, горе на светофара и да идеме къде? На Тонтън. Тонтън, който се намира на ъгъла на Фостър и на Бъси 83-ката. Но на Бъси Роуд. Защото има Бъси Хайвей. Е, много бързо те, бе. Рано, рано. Не знам, Маринов, Чичо Георги, тук с мен си прави леки закачки. Като Симеон и Дагнев съм бил, ама аз искам па да го питам него, а той дали помни професор Тянко Йорданов, като толкова ме сравнява с Идакиев. Хе-хе, да намери кой е Тянко Йорданов и да се обади. А ето тук на Торнтън се взема кафе, ако не знаят. Всичко спи, спи градът. Вижте къде се наредили. А ние ще идеме на помпа. Да, направо на помпите се горе. Да, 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 да. Да не вземеме колд спичи, както правиме бързи завои. Бегом за кафе. Защото трябва да вземе кафе. Е такава изненада. За толкова години тук не ми се беше случило. Влизам вътре и трите машини ги чистят ги там. Имат определен цикъл там да не правят котлен камък и такива работи. И трите машини не работят. Направо викам на тоа. Вие сами намерихте ме през нощта, не можахте ли да ги изчистите? Вика, те вика, всичко е електронно. Е, казвам, до сега никога не ми се е случвало. Е, вика, сега ти се случи. Винаги има първи път. Е, не. Нема 6.44. Е, там не трябва да закъснявам. За 7.30. Понекога те въобще не им пука, да, ама важното е да си там. И така без кафе. От вчерашната пепсикола ми остана малко да се подслада и
хапвам един бомбон и палвам. Ето така си вървите, вървите и по 390-ката вече ще дойдете в Хановер парк на 20-ката. Тук свършва 390-та. Беше Охера експресуей едно време, след това го направиха 390-та Интерстейт, Стейт Роуд, какво ли не го сменяха имената, обаче си остана най-скъпото нещо. Тук в Илинойс и 6-та най-скъпа в света, ще и да кажа, в щатите. Айде 45 ограничения, тук има камери. Качени, снимат, а тия взимат пари яко. През нема и 3-4 км, 5 има такива. Ето, 60-30 на ос, 5 оси, по 30 стотинки, 1,50. 1,50 като го умножите по 6-7 тола додолу. И направете сметка за какво става въпрос. Ето, Лейк Стрит, федерален път номер 20. Тук е приключва с 390. И отдясно, ако е още възможно, не е достатъчно светло, ама ще видите паметник неръкотворен, където пише Хановер парк. Ето паметник. Така... No turn on red. Не е забранено е завой надясно. Ще чакате светофара да светне зелено, иначе. Така, още малко тук има 2-3 км по местото. Часът е 7.02. 7.30 ми е времето, за което трябва да пристигне. Апойтмент се казва. Ей, отсреща още един паметник. Хановер парк. Така, входа е от към Норт Авеню. Седуаров. Еми, аз съм какво да направя? Да, обратно на Лейк. Маневри в ACA. Тия тук се занимават с железари. И тук съм им правил деливарите, обаче... Хода в оная компания. Тук са нема излизане на 20. 7.11. Ако бех останал да чакам за кафето, нямаше да стигне. Няма неспирен поток. Всичко иде от LG. Аре бе, запрете се, бре. До светофар зеления, не. Не сменя цвета. О, не. Аре бе. Газ се говори, газ. Винаги се получава така, когато имаш апойнтмент и си под напрежение. Ето алуминиум койл ионодайзинг или какво е. Шайс! Self storage, mail storage. Тази компания е затворена. Няма нищо. Westlake 601. Тук има дилър на леки коли, европейски и американски, ама има бая BMW-та и Mercedes. И аз съм тук от Норт Авеню да влеземе. Шайсе. Майн либер бивер. Тук
не мога да мина от това по банкета, по шолдъра, защото ще взема светофарите. Сега, ако са си сменили тия адреса, аз не знам дали беше 601, да има. Ще има пак да правиме по-четири колки. Айде, забранено, батка! Еми, като е забранено, да е забранено. Йоу! Стримот, бе, това да не е този склад отдолу, бе, аз... Това е North Avenue, това не е Lake Street. Е, тук го дава входа след линията. Някогашната линия. Затворено. И сега на мен ми се струва, че в ляво тук има склад, ама... А, сега ще им звъня, бе. Помощ от никъде. Max Private Label, лейбъл, където ви показах, няма никой. Те явно са сменили склада и не са, не знам са. Аз съм там на време, снимки имам, нека да ми се оплакват. Нема, връщам се горе на лейк. От тук нема никакви входове. 7:17, остават 13 минути до апойтмента. Не. Петък ще получиме удар. Не бойте се, ние сме мазохисти, сертифицирани. Това са леки коли, тоя дед кара на флатбед. Карват ги в една преса, бам, мачкат ги. Гуми, двигатели, всичко, комплект. После в пещите за претопяване и такова. Те тия ги карат тук от Елджин, има... Вижте как са ги сплескали хубаво. И сега пак... Пак и как? Хайде йово, пак отново. И тук е забранен завой наляво. Ето те тук е адреса. Сега ще ви покажем нещо. Employee Main Entrance. Има ли някой? Нема никой. Тук няма никой. Да, затворено е. Къде отиваме? Отиваме на следващия вход. При буклучарките. Ето така е много хубаво. В стресова ситуация. То как щеш да му удари с този трейлер за коли. Я да видим тук, Max Private Label. Те тук са им доковете, обаче няма никой. Няма никой. Receiving, точно. Абе, тук май имам право да завивам наляво, или аз така си представям. А, отсреща са за сториджа няма. Аре, карай бе буклучарката. Еле, и то 100 час. Дай газ на тоя буклучарски камион. Тук няма свършване, Седларов, няма. Потокът е безпирен и безкраен. И след завоя, какво да ви кажа? Се вземе насилствено, ама се бутне някой после. 7:20, 10 минути до апоинтмента. Сега ще му направя снимка на Джо Босио да му изпрата. Той тук живее по-назапад, тук по 20-ката на Елджин. 20-ката и 25-ците. Викам, Джош, ти дойде на гости с мотора. Вика, доведи хубави жени. Викам, нали, викам, ти обичаш мъже, бе.
Не, вика, аз ги обичам мъжете като Френц. Ето, 601, Delivery Entrance. И сега няма никой. Така, като сте много мързелив, идвате до вратата, ако може с камиона влезете. Нема никой тук, нема кой да ви благослови даже. Така, видях, че има телефон. Има телефон и пише, вдигнете слушалката и някой ще се обажда. Обаждат се, казват, набирайте 7. Набирам 7. Телефона има звук, набирам 7. И никой. Пият си кафето още. А па и не дават да се пуши тук. Не, даже няма никой. Сега се обаждам на диспетчерите. Това е някаква компания за бутилиране на вода тук от едната страна. Нищо. Важното е, че съм тук на адрес. Па ако ще е от 12 часа през нощта да отворят. Появи се мексиканеца! Вика... А, да дори за опен наоме. Вика, му буде. Ама пише 7:30. А, вика, don't worry. Е, щом нема worry, окей. Okay. Сега ще ги отвориме вратите и се паркираме отзаде. 8:38 на 4 октомври 2024 година, петък. Сега от Хановер парк директно за Джолиет Арал парк. Ехе, от тук съм на колко мили? Значи 18 мили до тук. Додолу сигурно 50 мили ще съм. От нашата компания са 52, ама аз сега тук няма да се връщам на 355 през Бартлет на 59, като и оттам на юг, на юг, на юг, на юг до Плейнфилд. Ще ви покажа, ако имам желание да снимам. Ето бе, казах ви аз, 59, като тук на един хвърляй място. Както обичат да се изразяват старозагорци. Тук отиваме на юг. От тук, от 20-та, 20 мили до тук, от компанията. Сега от тук надолу, от 20 нататък, да ни е по-лесно да смятаме. От Арал пак в Джолиет. Там не съм ходил много отдавна. Сега ще ми се зарадват господин Пойо, Пойо, пилец. Там има две другарки, много красиви. Едната особено доминиканка. Тя сега не знам дали се е върнала на работа. Значи роди сигурно детенцето е на 5-6 месеца. Последния път я нямаше на работа. Високостеблена, тънкостеблена, стройна доминиканка. Защото боса на компанията е доминиканец. И всеки гледа си тура свои хора. И така, както се спускате по 59-ката, къде ще дойдете? Много ясно. В Уест Чикаго. Къде на Норт Авеню? Ето и табела даже са ви турили за по-лесно. 64-ти Стейт Роуд. Така, до тук 6 мили, 10 км. Е, нататък летището на Декал. Как го? Декал Дюпейдж. А този тук, вижте, това е Талаберт. Такъв хидравличен трейлер. Не, това е Трайл Кинг. Ето това там
дето е закачено за петото колело, това е хидравлично окачване и тази част отпред се откача и се освобождава път на фадромата, която се казва тук Катерпилър. А в България казахме фадрома. Я, звъни ми, важен човек, трябва да му отговоря. Айде, дойдохме на... къде? На... Тортън на 59 и 88. Да. Сега отивам за кафе, защото не се издържа вече. Отгоре до тук 19 мили почти. 18 мили и половина. Значи... минах, вече съм на 75-та улица. Взех кафе на 88-та и 59-ката. И продължих надолу и карам вече из Царевицата. По 59 трябва да ида в Плейнфилд, оттам ще излеза на 80-ката. 80 ще ида на 52-53 и оттам право надолу ще премина през Warraway Road, мястото, където има най-много контейнери и много камиони, защото там има грамаден порт за контейнери, гари и така нататък. Вчера го даваха, че днеска и утре няма да... не, днеска ще вали, а утре и други ден няма да вали. Дано да не да е така. Аз ще гледам да събера сили без вливания, защото ще имаме проблем. Большой проблем, дорогие товариши. 75-та, тук хванете и вървите на изток. Ние минахме вече. Можете да стигнете до Болтън Роуд или да спирате тук, защото трябва да спирате. Монтгомери Роуд. Да. Еми, така или иначе, 40 км до тук е. Я, колегата с мотора, какво е това? Това е нещо като KLR 650 Kawasaki. На мен ми прилича на такова. Много здраво магаре. 40 км до тук, уважаеми зрители, 135-та улица и 59-ката, вече наближаваме Плейнфилд, а може би сме влезли, но никъде не видяхме табела, те нямат пари да си направят табела. Да, след това имаме още надолу до 80-ката, там може да минем по един мост, който е платен и пристига на... как се казваше този Middle Point ли беше? Point Road беше с Point, но North, Middle или какъвто е там, не знам, ще го видим като пристигнем евентуално. Но там няма да ходим, защото там има един мост, на който трябва да платиме. А аз пазя финансите на компанията. Ето, това е голям дилършип на Род Бейкър. Продават Nissan, Ford, GMC, всичко, каквото, пикапи, товарни камиончета и така. А ето тук, вече сме в Плейнфилд, защото тук е 30-ката, ето, и в този склад тук я вземах пластмасови топчета за шприцове, такива едно време, много често идвах. Тук преди две години и половина, мисля, че април месец, за пръв път с този телефон, който снимам, е тук, го изпуснах на земята, обаче бех си турил предпазител и никога няма да го забравя как се скараха къла, вика, майре, счупихме новия телефон. Но това се оказва най-здравия телефон до сега и най-дълго и най-яко ползвания телефон. Трябва те от Samsung, защото това е, как се казва, Samsung Galaxy 22 Ultra. С
с половин терабайт мемори, 512 гигабайта, и до сега никакъв проблем не е създавал. Затова корейците трябва да ме наградат с нов телефон, а този да го турат в музея. Ето тук отгоре, отдолу, коя е тази река и аз не знам. Не знам да е Display River, ама може и да е, може да. А тук сега вече, ако искате да се върнете нагоре, на по 126, но аз не ща. Аз искам да вървя право надолу, още по 59-ката, вижте. 126 Junction, тук е State Road, обаче тук мога да идете 30-59 надолу. Следващия или последващия светофар, 30-ката Lincoln Highway, завива наляво. 20-ката кой беше, знаете ли? Grand беше, Grand. Тук искате да идете в Йорквил, завивате надясно. Искате да идете в Чикаго, по 126, къде ще излезете? На 55-ицата. 55-ицата върви на север. Къде стига? В Чикаго. Къде завършва? На Лейкшор Драйв, на Маккормик центъра. Вече сте готови тук направо да си живеете без карта. Няма да ви трябва карта. Само си отваряте филмчето, гледате и се ориентирате. Така. Аз продължавам надолу до 80-ката. Ето бе, Виличев Плейнфилд, бе. Те направили тухлена, как се казва, табела. В Уисконсън, нали, имат повече дървета и там от дървета делкат табелите. Тук имат повече тухли и ги правят от тухли. Ето, Left Line, виждате ли? 59-ката на юг, левата линия, завиваме по 30-ката, но ние не завиваме. Въпреки че по 30-ката мога да дойда на 55. Ама защо да хода, като мога направо по 59 да стигна на 80-ката? Сега ще ви го докажа с документ. Ето, Left Line Historic Lincoln Highway. Lockport Street не ни трябва. Ние вървиме направо. Ето, Mother of All Roads 66. Така, вървете вие по 30-ката, защото не знаете, че 80-ката, 59-ката излиза на 80-ката, а 30-ката на 55-ицата. Да. Полициотос. Ето го бе, там висте, видехте ли къде си е застанал и чака някоя риба като мен да наруши спид лимита. А ето тук е официалното гробище на Плейнфилд. Има много интересни гробищни паркове с стари паметници от 18-19 век. Не, 18-ти не знам, ама от 19 век със сигурност. И 20-ти, разбира се. Ето Плейнфилд, водоноската на Плейнфилд, дори са турили надпис, некои да не им я открадне. До тук 33 мили. И още не съм стигнал. Никак. От нашата компания додолу беха 52-54 мили. Аз ходих на запад. И сега отгоре надолу, направо, от север на юг. 59. Ще излезе на 55 също и там около няма и миля и съм на 80. Къщи царевици.
152-ката. Ако я хвана нея, пак ще стигна там, ама трябва да отида в градчето в Джоли. А така, по 55, 80, 52 и 53 ще стигна къде? На южната страна няма нужда да ходя през града. Да. И тук има река. Юпейч ривър ли беше? Това беше, не знам. Ама не е дисплей. Юпейч май беше. Сега ще видим, има табела напред. От тук не мога да прочита. Мога само да предполагам. Да бе, Юпейч. Ето я. Юпейч ривър. Мога да си пътувате с лодка. School Road. В далечината се вижда 55-та. Тук отгоре додолу 45 мили в час speed limit и аз го спазвам, защото тия са по събърбича и тия малките градчета са токсични, полицаите. За най-малкото нещо викат. Това вече тук е Шорвуд. Значи, гората, която се намира по крайбрежието. Шор се край брегове. И какво виждаме тук? Сигнал, не сигнал, глупост. Виждаме табела. Какво казва тя? 55 Junction. Демек от тук се качваме на 55-та. Ето е 55-та в лявата му ние деца джитка. Яко с контейнерите. Тук е голем ремонт правят от дълго време. О, какво става, бе? На север не мога да се качите. Рампата е затворена. 59-ката спира. Тук свършва на Гетвей. А на юг може към Блумингтън. Блумингтън нормал. Едно време оттам купих Валкюрата. Аз нощи намерих 4-5 мотора на много, много малки цени. Ефтини. Изключително. Тук правят сега правят рампа за на север, която е затворена. Вижте. И тук тия са насвършил бензина човека. Или... Глума е спокал, бе. Хюндай, какво искате ми? Няма какво си говорим, уважаеми зрители. Добре. Направи ли се и обратен завой? Тук това го нямаше. Яко строят, вижте. Машини, колкото искате. Машини за полагане на тръби, канализации и така. Ето тия полагат кабели. Нема тук да копаят. Направо правят такива дупки под земята. То трябва да знаете дали има друга инфраструктура, канализация, да не спукате някоя тръба. Ето, половин миля. Дали ви казах около километър, половин миля са 600 метра и къде идваме? На 80-ката. Мога да продължа надолу, обаче, нали ви казвам, там има един мост, който трябва да се плаща. Пък аз няма да плащам. Да. Я тук да се преместим малко по-наляво. И защото не ходиме на запад, че отиваме на изток. Тук пише... West Iowa, Индиана, половин миля, Сент Луис, право надолу, юг. Ето я най-накрая и 80-ката, Interstate 80. Да. Една моторна спирачка и излизате на 80 на ист.
там, къде имаше там едни Холивуд Роуд, следващия изход. Ами ще ги видите сега. Тези улички. Вижте. От тук, ако вървите на изток, следващата голяма магистрала, коя е, знаете ли, а? Аз знам. Ето ви Норт за Чикаго. Следващата е нататък е 355-ицата. Ама тя е бая има да покарате. До тук 37 мили. Ето бе, Хубаут Роуд и Холивуд Роуд. Дей 5 строго. И какво пише Джолиет? Следващите 8 изхода са Джолиет. А ето ви, тия са Walmart. Walmart, това е компанията, която към нея и сам склуба. Walmart, това е най-големия работодател в Съединените щати. Walmart има навсякъде, във всеки щат има такъв магазин. Walmart и Sam's Club. Joliet Junior College, не ще ме там да ходиме, на Хубаут също. На Ларкин няма да идеме и чак след това на 53, като минеме над Displains и Санитари Ченел. Канала, бе. Ето, от тук е моста. През Хубаут Роуд. Ама нема да хода аз. Добре, тук е, ето тук е едно време имаше изход Хубаут Холивуд. Холивуд го махнаха надписа, не знам защо. Я този тук вляво, State Police. Уху. Как ме изненада отзад. 30 мили до тук, уважаеми зрители. Седмицата Ларкин Авеню и там вече не ходим. И там имаше на Ларкин. Имаше пикапи, обаче няма вече. Аз и отдолу да минах, аз трябваше Center Point Road се казваше майве. Трябваше се връщам, ама. Тук неспирни ремонти на пътищата. Този с тази Toyota ще чака. Ама за всеки случай вземете го под внимание, защото има такива дет не гледат и се скачат в лентата. Сега ще видите един Талаберт ли е? Да, Талаберт. Ето. Талберт. Етия гузенек или врат на гъска. Е това отпред хидравлично се откача и се отделя от трейлера и там мога да твариш и да разтварваш. Товарнето се извършва отпред, не отзад. А сега ще видите нещо като мост. Ама як и стар. Ето, след една миля 52-53, аз там трябва да ходя. И тук Chicago One Speedway, Amazon, Displain River. Ето я, Displain River, величествена. Тук яко баржите, вижте къде са. Карат зърно, пясък, цимент. Тук е пречиствателна станция за фекални и отпадни води. И
И вижте къде, реката е по-висока, отколкото останалите етия съоръжения. Ама те нещо не работят. Ползват ги за преливници, вероятно. И излизате на юг и на изток. 53 е нечетно на юг, на изток 52 федерален път, четно число. Нали помните това правило за четните и нечетните числа? Това е жив пример. Сега от тук вървите и стигате къде е на Ларауей. Пресичате го и след това отивате на Долар Три Роуд и стигате най-накрая на Аропак. Да. Тук трябва да си вземете нагличко малко предимството. Вижте какво е дупки, защото пълно с трейлери, контейнери, бобтели. Уха, гледи го то какъв е рогат. Кенворд, класик. 40-14 десно. 52-ката тук на този светофар се отделя и заминава на изток. Ние продължаваме на юг. До 53. Тук в тясно има автоморга. Ако не знаете да знаете, да ви трябва части. Тук ги разглобяват на парчета. Сиара Ингланд. Що така си спрел, бе, братчета? И пристигате в Престън Хайтс. Ето. Това са подквартали на Джолиет. Като в Дупница, да речем, е квартал Ценеви, Горна махала, Бешика. Или в Пловдив, Столипиново, в София, Дружба, Бояна, Манастирски ливади. И така карате и там далечината на светофара, какво? Надолу е, кой беше ме, 250 мера от роуд, сега се сетих. Амазон, там е. Големи складове имат. Емералд, 250 Емералд Роуд. Сега ще видите тук. Ето. Емералд. И това е Ларауей Кросингс. Ето тук. В ляво едно време бяха поляни. Сега направиха в среща е амазонския склад. В далечината. Ето в Хръсталака. Какво пише тук? Ларауей. Така. Ние обаче го пресичаме. Отдясно е Футфил, отляво е Пайлот, пилота. Ние продължаваме надолу. И следващия изход е Долар 3. Защото Долар 3, моя любим магазин, закупува на материали за почистване, които не ги ползвам много, защото ме мързи да се сгъвам. Там се намира Аропак. Ония ден херингата го беха пратили там. Вика, седях, спах. И така като карате и стигате къде? И стигате където трябва. Тук няма и 1 км няма. Ето ви Долар 3 Midwest Industrial Fund. Това е Аропак. Този много е излезал напред и той видя, че дава мигачи, затова излезе. И тук дясно и пак дясно.
Truck Traffic Only. Аропак, Тор 1 до 20. Ние сме там. Ето ми Аропак Incorporated. С цветовете на Доминиканската република. И тук идвате и си намирате врата и се паркирате. Да. Аро пак много багаж бе. 19 палета от тия, един съндък и още 3-4 други палета, един rejection. Това е господин Пойо. Пойо е специалиста де Монтекаргистас. Más bueno de todos, güey. Para un millón. Te poner para un millón, te poner la YouTube. Sí, güey. Сега мога да ладиме, дед викаше моя брат. Лека му пръст. Вика, сега свършихме работа, мога да ладиме. Ето ви, това отсреща е Чикаго Спидуей. Тък му минахме покрай Царевицата и напускаме победоносно. Часът е 12.41, сега на 53, оттам на Уарауей, оттам на Черри Хил Роуд, оттам на Шестицата, оттам на 355 и си отиваме в компанията да разтваряме. Я колегата тук, колегата. Това малка кубатура. 200-300 кубики. Ето тук на пайлата тези излизат. Павелата иска да им дадеме път, но ние не сме толкова добри. А, ето тази кола, дето е набучена от Blue Brothers. Какъв филм е тук едни. И тази кола се е турили там. Сега всичко отива нагоре из Construction-а по 53-ката, обаче доктора, нали, е тук специалист. Сега ще мине покрай склада на Amazon. Ще мине покрай новобоядисената водоноска на Джолиет. И вие там тясно зад Царевицата или тук е Соя. Далечината се намира Чикаго Спидуей. А днеска е петък и преполовихме деня. Направихме 6 часа и 42 минути. А като направим още 5-6 и си взимаме турбичката и си отиваме в къщи. Ама без вливания. Толкова е тъжен живота без вливания, не мога си представите. Сега ги разбирам алкохолиците, въпреки че аз не се считам за такъв, но други херингата, например, ми, както и аз на него му казвам, алкохолик интернешън, но аз той на мен ми казвам, аз не съм. Херингата така беляше ми направи, взима от неговата сладкарница водка, отваря я и още докато се качи в колата, пие. Което значи, че ако ни отворят, и тук има закон, open container or bottle, с контейнер му казват тук, независимо дали е бутилка или алуминиев кен, или павурче, или каквото искате, или бъклица, с алкохол, всичките в колата могат да попаднат в арест. Ама херингата не му пука. И да ви кажа, защото те разбират веднага по акцента, че съм чужденец, с мен се разправят, караме се, а херингата кепат го, пиян може да е, обаче херингата не знам кой им говори и херингата не го закачат, в смисъл не го арестуват. А мен се искат да ме арестуват, защото и аз се правя на герой. Ето, нови складове тук напълниха всичко със складове. Миналата година тук копаха, тураха тръби. Вижте, всичко зарубиха, не знам, пак някакви отводнителни. Е, тук не съм минавал отдавна. Сега ще пресечеме по-нататък 52-ката, след това от дясната страна ще видите какво
голямото полицейско управление на Уил Канти, тук на тия селата. Джолиет, на цялото Уил Канти. Ето, Джолиет. Agricultural Education. Ще ви учат как да съдите соя. Ето, това във дясно е соя. Кога да я съдите, кога да я косите, кога да я прибирате с комбайните. Тук има някой с велосипед или с кон. Внимавайте, защото може да излети някой кон тук или някой колездач. Нито колездач по пътеката, само един с контейнер мина. Така, продължаваме напред и караме и стигаме до една бензиностанция от лявата страна. Не знам към коя групировка принадлежи, обаче там е 52-ката. Това е бензиностанцията, е на северо-западния ъгъл на 52 и Laraway Road. Айде, царевицата, уважаеми зрители, елате да си приберете реколтата. Озряли са мамулите, всичко е. То октомври месец трябва да... Те ще е изпожена. Тая сигурно е фуражна. Гледам, има мамули. И от приказките за добрите шофьори, накрая това, което ви казах, се случва. Ето, US Road 52. Отдолу табелата. А, това е Мин Март. Това не е много голяма била. Тя е Бипи. И ето, отсреща оная сива сграда. Това е Уил Канти Полис Департмент. Винаги тия полицейски сгради ги правят помпозни, величествени, могъществени, за да потискат населението да се плаши. Това 52 ли е? 52 е. А, така. Аре, карайте, бе, зърнарки. Тия са зърновози. Ама те знаете ли колко тежат? О-о. Но по време на събиране на реколтата няма ограничения за тежината, няма ограничения за часовете. Фермерите като събират реколтата, няма логбуци, няма електронни, книжни, няма натварване на осите, защото трябва да се събира яденето, уважаеми зрители. Уил Каунти Шерифс офис. Тук на шерифите. А не, вижте колко шерифи има по паркинга колите им. Това са се хрантутници, трябва да ги хранат. Абе, хей. И Черри Хил Роуд няма да ходиме. Понатам ще ходиме. Значи, излъгал съм ви с... Следващия светофар сме на север, наляво. А от тук, като вървите така, може стигнете на 30-ката и оттам в Юниверсити парк. Всичко е толкова лесно и логично. Преди забравих да ви отбележа 35 мили отгоре. От Хофман Естей до Джолиет. А сега влизаме в градчето Ню Ленакс. И тук преди да влезем в Ню Ленакс, пак трябва да видите царевиците. Отляво е соята, пак е соя. Тук слагате един ляв мигач и заминавате на север по Cougar Road. Cougar. Ама то не е Cougar, е Golgar. Но и не значи, че леопард е нещо друго. Ето към 80-ката и към 57-ката. И вече да там знаете. Шестица или 30-ка, 80-ка или пък шестица 355. Избирате вие. Я сега по 355 North Tollway. Той започва всъщност от тук. От малко по-надолу, от 80-ката. Ама ние сме на 6-ти федерален път, номер 6. Да. Тук е
има место да строят, да разширяват Чикаго. О! Обиколка от 77,7 мили съм направил, Йосиф. Това ще рече 7 по 1, 7 по 6, 42, 112 и 12, 124, 125 км от сутринта. А Джо Босия вика, Босио, вика, идва и вика, че имам много работа. Вие чай бе, вие ме убихте, вика, вчера и днеска. Не, идва и разтваря и вика, веднага отиваш да правиш нови пикапи. Ама те там всичко е предпоследно, може и нещо друго да измислят. Ако ме пратят в къщи, направо нищо няма да правя, не мога да вливам. Те поне ще легна да поспя. О, трябва да правя днеска гуакамоле. Някой каза, че Васко Чалга Парти Интернешнъл само показвал яденете ресторанти. Аз спрях да квася млеко. Вече няма да съм кулинарен, как се казва, ютубър. И си оставам тук да ви показвам пътищата. Да. Някой пита какво ме е накарало да ида в Америка. Еми, много е дълга, сложна и тъжна. И в същото време и весела. И накрая се оказва, че е абсолютно мазохистично, как се казва, предприятие. Нещо, което си предприел да правиш. Не предприятие, производство. И дълги истории. Решил съм да направя книга, обаче се искам нещо да разказвам цветно. И те, които нямат чувство за хумор, казват, докторе, лъжиш. Аз казвам, не лъжа, бе. Аз ви го разказвам цветно. Обаче, те не. Обвиняват ме в лъжа. Ето ви, това не е оазис, ама тук е... Ето тук спирате и ви правят безплатен масаж. Е в, на този покрит надлез или мост, както искате така го наречете. Димитров ли беше, Бонжов ли, той казваше. Да попитам аз господин Чичо Георги Маринов от Варна, великия меценат, как се майтапи с мен и разправя, че съм бил като ония, който водеше Атлас ли, какъв беше там. Обаче аз му зададох въпрос. Не Игнатов, а не какъв беше. Както и да е. Аз му задавам въпрос. Я кажи ти, уважаеми господин Маринов, познаваш ли професор Тянко Йорданов? Защото моето поколение едно време израсна с него. Ако не знаеш, ще ти кажа. Оле, вече доста пуших, доста пих кафе и ми взе да ми приушава, да ви кажа. 28 км до 290-ката, 16 до 88-ката и 8 до 55-ката. Мили бе, Седларов, нали си в Америка, са не се излагай така. Ето сега ще слушам невероятните истории за храбрите български войници на Шопов, който прави реклама при Сашко Диков. Интересни неща. А аз ще ви покажа тук реклама на Des Plaines River, Чикаго, канала, баржите, всичко на едно место. Ето ви тия камионите, дето нямат работа вече отдавна. Закъсаха ги, защото господин Байден развали системата. Тук е канала. Плавателният канал. Вижте, тук има баржи за нафта, баржи за кюмур, ето даже едната е отворена. Баржи за петрол, ето тези кафените. Ето и тук е Des Plaines River. И всичко върви, а това тук са платата от Des Plaines River. А след малко ще стигна на 55-ти.
И ако са купали едно време, не са купали толкова, колкото, как се казва, струтил са, пак са купали, не? Ето, 1600 метра до 55-ицата. Нещо от тия кафета и цигари дигнах кръвното. Зрители, уважаеми, как се сваля кръвното? Сваля се с алкохол. Обаче на другия ден организма ви пак иска алкохол и тогава пак дигате кръвното. Абе, въобще един такъв порочен кръг се нарича това. Порочните кръгове в физиологията са много добре разучени. Спомням си едно време професор Томов, така ни преподаваше, когато вика организма попадне в някаква ситуация, да речеме инфекция или септична или алергия, при него започват така наречените компенсаторни явления. Обаче, когато започват нещата се повтарят и повтарят, компенсаторните механизми се изтощават и организма пада жертва на порочните кръгове. Да, ето и бе, Водоноски, 55-ица север-юг, Чикаго-Сент-Луис, а 355 на север. Ние седиме тук и тя е платена. Его, насякъде е локви, плата, дори тук около виадуктите. Е, вижте тия, дето идват от 55, къде се катерят. А тия, където отидат по 55, тя не се плаща. А ние сме богати тук и ще ни пука. Плащаме и караме. Един и 20 е след обяд, вижте, на 355-цата започва да се пълни, а оттатък на 294 по-на изток е нещо кошмарно още. Там е непрекъснато, перманентно задръстене. Мейпъл. О, още е рано. 63-та Хобзън и после Мейпъл. Мейпъл Авеню, където отивате, къде? На Уисконсин Стрийт. И там изгубихме тия акаунтите. Там имахме много компании, дето взимахме от тях. ITW. Няма вече. Ама нищо. Губиме едни акаунти, вземаме други. Абе, справят се добре в офис. Сега, сега са взели нов голям акаунт. Контракт са направили с друга фирма. Защото са ни камионите, трейлери, всичко е добре поддържано и ново. И на хората им трябва превозвач, който е релайабъл, демек. Може да се разчита на него. 2 мили Мейпъл. А може и от друга страна да са ги, не да са загубени, ами и ние намират нашите там. Тия, как се казва, отговорниците за договорите намират по-голяма компания, дават по-малката на някой друг, остават я и ако не мога да ги обслужвам и така. Ето и Аврора, Чикаго, 88-цата. Колко? Една миля. По 88 мога да видите от тук на 294. Но ви съветвам, нежелателно е. Затова ще карате тук. Тук. Гледайте какво става на юг 355. Не знам вас дали ви интересува, а мен ме интересува, защото аз се движа
с 60 мили в час 100 км, а тия се движат с 5 мили надолу. Ужасно. От тук до 55-цата е така. И оставаме, продължаваме по 3-5-5, я тук да бегаме. Винаги тук в ляво една-две линии, колко се може, защото тук като се натрупат и някои от тия, които са решили да ходят на 88, решат изведнъж да се върнат, е тук минават през този остров и отзад като се засилил и така мога да го думнеш, че сега ще минем през тунела на самоубийците. В това число съм и аз. Тук как минах с 140 мили ли беше в час. Мале, мале. С ямахата. Вау. Какво е това? Шеви Камаро. Знаете какво става? Всичко се влачи бавно. Само ние летиме. Ето го тунела. Този тунел има кондензат и на места платната се капят. На едно место вода и петна има такива. Его, точно, точно съм на него. Ето където е. Ето това е. И тук като дойдете с по-голема скорост и може се озовете там в бетонната мантинела. Да. И след това е Butterfield Road. 56-ти и така нататък, догоре North Avenue, Army Trail Road, Lake, от Lake, на Irving Park, по 53-ката и така се прибирате благополучно при Джо Босо, за да разтоварите. А сега тук да пресечеме Wooddale Road от Итаска. Идохме в Утел и след това къде ще дойдем в Бенсенвил. Ето ви БДЖ тук. БДЖ. Минаваме през пролеза. След това следва подлеза на 83 бъси надолу, която става Кингари. След това продължаваме, стигаме до Йорк, правим 10 завои и се прибираме в компания, дето ги чистат колата на питейни. Аз едно време си ги правих сам тия неща, вече ме мързи това да правя. И сега тук намерих едно момче, дето чисти коли и телове и чакам да мога да се свържа с него, ама кога ще стане, дали ще стане, въпрос на гледна точка. Е, тук е сладкарницата, захарно петле на херингата в ляво. Wine Spirits Beer. Ето тук седмицата поне два пъти хода да го... Да. Вика, айде, карай, вика в Candy Store. Але, 2 часа стана, аз не съм ударил коляно да поспа малко някъде. Сега трябва да разтварва, след това ще ме пратят сигурно някъде CDC, Сент Джордж, само пикъпи. Да. Тук вдясно правят малък сторидж склад. След това какво? Speedway. Бенсенвилски е един от мръсните, не особени поддържани. Зелено е, няма как, не мога да спирам. Тук е United States of Mexico. Сега да си дойдете в компанията и портала Суди седи отворен заради вас.
къде идвате, в двора на Арнем. Като дойдете в двора на Арнем, какво правите? Трябва да разтварите процедурата. Това е. Гледайте, с чекли. Здраво, Роберт! С чекли, шофьори, така. Хектор, ако го види, или пък ако го види Джейсън, гони го веднага да си обуе обувки. Джоко е на вакейшн. Ето бе, вчера гледам Крисмас, днеска пак Крисмас. Всеки ден Крисмас. Я тук 26-та врата да вземем. И им казах, не карайте толкова бързо, някой ще се бутне някъде, ще ударите някой камион. И точно където са паркирали камионите, и там покрай камионите минават бързо. И ще тръгне някой и после какво правим? Дура. Едно време в училище бех и 26-ти номер. 13-ти бех и 26-ти и 21-ви. И къде сме? На врата 26. Близо до входа. Да не правим излишни движения. Нашите рампи не са с инжири. Хидравлични са. Трябва да се разтовари. Аре готово. Кой ще дойде първи тук? Да почука баба Пена на кютук. Лонгосхорно са, затам и към дългите рога. Джеймето, той е много добър. И, абе, бива го. И по два ги взима, по два. Дена, втори ден не мога да изядат храната. Дайте, какво става? Аз не имам такива работи. Е, айде на абот, аз мисля, че кае, отиде си вкъщи, но трябва да си откачиме вратата. Как ще откачите? За половин час ме разтовари лонгосхорно. Аре, стига. Сега тук има... Затваряте вратата. Маркирате, отключвате и изчезвате. Ето затова тук паркирате. Хоп, от тук влизате и хоп, 26-та врата е през един камион. Това е на Албанеца, на Биша, на Армандилдо. Камиона. Ето го и моя и сега отивам къде? На Абот. Видите какво правят нашите босове? Купуват пак чисто нови повозки. Явно се оказва бизнеса с шаситата и контейнерите е голяма работа. Не локалните тия деливарите като нас, стрит и мрит. Тук е парата. Контейнерите, брат, това е. Уважаеми зрители. Нали знаете, всеки се ориентира според ситуацията. И те явно... Кой е това, бе? Това е ангел, бе, ангел, бе. Ангел Чукито. Беше мотокарист, аз стана шофьор. Сега е 2.47, бос ю, вика, можеш ли да си в 3 часа и 5? Вика, бързо ли караш? Викам, с хаябусата може би да, ама не с камиона.
Е, вика, когато стигнеш. 26 минути от нашата компания до 137. Е, се товара. Няма да хванем и тук, обаче мога да завиеме след стоп. Мога да завиеме на червено. No turn on red except from right line. Ама идват коли и не можем. Е, казах му, аз 3.30 ще съм там. 3.30, 3.35. 3.33. На трета скорост 4 тройки. 9.9, 101, 9.9. Вижте колко еднакви числа. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Днеска трябва да пускам пак тот. БДЖ, 41-и федерален път, Скоки Хайвей. Така, по Мартин Лутър Кинг пресичаме БДЖ-то и правиме десен завой тук на табелата Абът. И отиваме да правиме пикап при Бернис. Черна приятелка тук ли е? Да отвори бариерата. Точно тя е тук. Тя е много благоразположена жена, добра. Че всеки път ме посреща с усмивка, пита ми какво правя. Аз си отговарям учтиво. Тя пита на К2 ли ще ходите или на К5. Казвам на К2. Вика, I know that. Вика, така си знае. Айде сега да се регистрираме при кого. Спрехме, не спрехме на знак 36. 36 точки наказателни. Ха! Кой е тук с този камион? 56-7-8. То камион на Степко Петрович ли е? Майче него беше. 76 на нинджата, 30 на тоя. 30 на Майкъл Ковалски. О, ще се спа. На Абот съм 2 часа, чеках до сега, спах де. И 13 била до тука, за 12 ми дадоха документи, всичко съм маркирал, подписал, стикери, всичко съм направил един куп буклуци, чакам да ми дадат още един документ и изчезвам. От тъмно до тъмно работиме ни да построиме развития капитализъм. Право не очаквах, че в петък ще завърша толкова късно. Да. Ами, нали знаете, мъжки задни части не реват, всичко се състезава. Гледайте какво става. Аз карам 65, те как карат, мале, мале. Е, тия се състезават. Вижте сега в десно и в лево там. Мустанга и ония. Мустанга май нещо много не се състезава, а ония се бятка по линиите, както аз обичам да правя. Айде, ето ви Лейко Кроуд, а ето ви тук 294. Започва, ето тук пише в ясно. Беги. Започва. Бегини. На немски пак е бегин. Та, накрая завършва. Wir werden beginnen einen neuen Welt. Започваме да строиме един нов свят. Я тук сега едно леко дясно, най-десна лента. Ето тук съм виждал най-красивите залези в този завой. След Лейко Кроуд, над гората и ливадите, да речем. Или блатата по-скоро.
пазара коли, бе. Е, тия са най-големите конкуренти и врагове на Петко, моя приятел. Тъй много им се ядосва, защото взимат хляба. И на тях май не изискват. Лоб, буци, ето такива. Карат 3-4 коли. Много вика украинци, руснаци от тия там, бившите републики. Узбекистан, Казахстан, Киргизстан, Таджикистан. Дъргистан и така нататък. Какво става? Пак ли катастрофи има, бе? А, тук е закъсал някакъв със мен. Ами ние не отваряме лева лента и това е. Мартен, те отдавна не съм ги виждал. Мартен, Хартен, всичко в кюпа. Смерт и мерц не се състезаваме, но по за сметка на това с камиона сме първенци. Ето тук е изхода за Golf Road. Тук на 17 януари миналата година, миналата, изгоря един камион. Имам видео, ама вие не гледате. Не гледате, не пишете нищо. Само Лучков, Бонжов, Маринов, Владимир Димитров, Терзиев, и ония хитрец от Благоевград под Павлача. Знаете ли му името, а? Нека да се появи и да каже. Аре бе, давайте бе. Нема да си каже Стоицов. Крие се Стоицов. Ага. Ето, още един тук свети с аварийните. Мазда, какво искате? Еми, какво да ви кажа? Най-слабата кола от японските е Маздата. Е, отсреща това Паджеро ли е? Какво е някакво старо? Митсубиши Паджеро. А сега знаете ли какво ще правим? Нема голф, нема молф, нема вече стара много късно. А как се казва? Много светофари, ако излезе на голф, па Елхърст, па тук 90 и Елхърст. Сега вече трафика намаля. Сега ще дойдем на място, където се събират 594 и 90. Ето бе, една миля и половина до там. 1600 и 800, 2 км и 400 метра. Виждате ли? 190, 90 и 294 остава на юг. Леле, значи да ви кажа, работи ми се още 12-24 часа. Ще кажете защо. Единственото удоволствие, което ми остана, вливанията бяха забранени. Удоволствието друго, което е да се трудя. Дед вика Лъчо, един мой приятел. Бачкай, бачкай, вика. После вика друг, че ти арчи парите. И той верно сигурно е прав. Но ние не се плашиме. Направо си изнасяме най-вън дясно, за да идеме да се качиме на 90 и за да излеземе горе на Елхърст. Защото това е най-бързия начин да се придвижа до там. Въпреки, че е по-дълго разстоянието с около 7-5-7 мили, ама това не е велик проблем. Аз за едно кафе обикалям до такива места. Ще ме уволнят някой ден, ако ме гепнат. Не. Въобще не правят проблеми. Собствениците на компанията са много... Са благи хора, не мога да кажа, ама са точни. Така че... Не, и са благи, а няма никой проблем. Но те пък играят, те са много тарикати, защото... Играят доброто и лошото чинге. Имат няколко хора, някои там техни служители,
които се правят на началници. Ама аз тях въобще не ги пръсна и се карам. Даже скоро единия се заключва в офиса. Дойдоха да го спасяват от всички департаменти. Викам, няма да казваш, че аз съм виновен. Аз като съм виновен, съм виновен. Ама така да ме набеждаваш, маткарена да стане. Ама той началник и почна да ми вика и аз откачих. Викам, а не на мен тия да не почнем да те бия. А, така, давай бе, махай се бе, махай се от тука бе. Браво, сети се, да по-гален триъгълник. Това е най-бързия начин да стигнете до Елмхърст. Защо? Защото ето, на някой му беше Цветков ли беше, забравих аз. Не пишат много хора, но има си постоянни там. Сотиров. Абе, Пенчев от Германия изчезна този човек, ама както и да е сега, щом не иска да пише, да не пише. И гледайте, вървиме към запада, към залеза. В дясно All State Arena. Ще има ли нещо? Е, тук едно време имаше среща в този Hyatt Place. На Манхайм отдолу, тук видях наживо президента Първенов, агент Гоце. Ха-ха, щях да падна. Тогава един куп журналисти ги качих в моя камион, тогава имах собствен камион, и ги возих из Чикаго. Та, той е Николай, дето от втора... Абе, 4-5 човека качих в камиона и ги возих надолу из града и ги връщах после до хотела. Бъзнаха ме, викаме, сега ще я да взема камиона. Отидох до паркинга, взема го, дойдох, качих ги и ги разхождах из Чикаго. Сега, значи, познавам важни говорители и журналисти от програмите. От първа, нова... BTV. Да бех си загубил мисълта, на някой му липсваха състезанията с мерци-мерц и с бетонираните таборетки. Сега ви показах, че и с камиона може да се действа така, само че по-полека, защото като трябва да взимаме завой. Не че се обърнем, ама ще разсипеме товара. А карам медицинско оборудване. Ето ви е Елмхърст, която надолу какво става, покрай по западната тангента на летището О'Хара, след Дивон става какво? Йорк. А ние от тук, персонално аз, вижте каква е 90-ката. Бетон. Да. Ние от тук най-добре по Дивон до Лудел. Там ще бъде най-бързо движението. Да стигнем до Кинтецо. Защото е 7.07, те в 7.30 май затварят. Ама, де да видим. Те чакат, тия товари ги чакат, защото и за тях е много пари. Какво стана? Изненада! Не може да бъде! И Heavenly Bodies го затвориха. Какво ще правят тук? Край. Е, след толкова години, значи тук съм от 99-та година. Най-накрая и Heavenly Bodies го затвориха. Стриптиз клуба. О, не. Никакво спиране на червено, брат. Минавате. Абе, тоя Чефо, не съм го виждал, той се това да използва. Чефо, брат, те там са ме бамбали от канала, защото тоя нещо... Не знам какъв е, но не ми се струва, че е вредно. За някой може би да. Ето така, бързо. Как така бързо? И ми е така. 90-ката, Елмхърст на юг, Дивон на запад,
И тук Мител булевард. Да. Той ще ни заведе, ама точно... Точно на Кинтецо. Защото е 7.18 и ако затварят наистина в 7.30, ще гризнеме лъпни-хъпни дървото. Къде сме? На Кинтецо. Чакат ли? Чакат, ще чакат. Къде ще одат? Да и то там ще чака, дето иде с колата. 7.18 минути. Е, Седларов. Ех, Седларов, какво куче си ти. Нема никой тук, а? Заправиме един обратен завой, как му викат, ютър. А те веднага ще се нахвърлят да ме разтварят. Тък-тък-тък-тък-тък. Тръка-тък. Направо хоп на вратата. Хванаги в последния момент, бе. Обаче, пета рампа не работи, пета врата. Вика, или на четвърта се мести, или на... Шайс! Ама нема страшно. Важно, че свършим работа. Преместихме се с една врата. Са обаче ви чакат 13 документа за подпис и за снимка на всеки един от тях. И там ще видят още поне 15 минути. А херингата ми пише къде си. А преди това ми пише, а жена ми ще дойде да ме вземе, отиваме на вилата. Добре, отивай. А сега къде си? Демек, аз пак да го карам. Викам, чакай, ще си дойда. Близо 8 часа ще стане, ама не само за мен е тежко. И тя тук 13 документа трябва да проверява то до всичко, защото заминава за експорт. Чакаме бе днеска на 1:30, може да спиме в камиона, ако искаме. Да, но човек не трябва да бъде лаком за пари, защото ще плати с какво? С здравето си. Не бе, така става, нали знаете? Херингата вика, you are the dog of RNM. Еми, са... Трябва да се свърши работа, аз съм такъв. Мен пари не ми трябват много, да ви кажа. Затова ме държат в компанията. Друга компания ще ми изгонат за тия работи, дето правя. А вие много от нещата не знаете какво правя. Направо ще ми изритят като мръсна кот. А защо не искам да хода в UPS, а в DHL? И в DHL или FedEx. В FedEx нямам, имам доживотна забрана там. Ама другите две... Вика, тела ще те направим инструктор и ще ти платим и милите, и часовете, всичко. Вика, ама не щем на байролозе. Плащате, не плащате, седа в RNM. Те са единствените, които ме търпят. Те 8, току-що получих документацията. Сега това нещо... Всяко нещо трябва да се подпише още веднъж от мене и след това да се направи на всеки лист снимка. Ето, това не ми харесва, но няма шо да се прави. Аре, чао! Абе, без малко 8. 7.58. Сега това нещо всичко трябва да се подписва наново, да се попълва. След това снимки и приключваме. Така всеки един от тези документи тук трябва да се импортва. Accept. Done. Okay. Следващия. Търсите номера да мачва точно да съвпада. И че не е лесно. Айде! 8 часа и 19 минути, докато иде додолу още 25 минути. И ще стане 9. Днеска 14 часа ще изкараме, повече от 14 часа на волана на камиона. И от тук сега успоредно на 390-ката, ама нема да плащаме, защото вървиме по прилежащия път.
мога да завия от тук по Лудейл Роуд на, на юг и да ида на Ирвин парк, ама там е по-бавничко. Има полиция. Не тук, че няма. Ето, Либли булевард, напред, ние сме напред, Лудейл Роуд, север-юг, Либли, изток-запад. Глупости, и Либли е север-юг, ама ние вървиме на изток сега по прилежащия на 390, защото се, като се качиме тук и хоп, там 5 долара. Хоп, на следващото още 5 долара. Някои компании имат пара и минават оттам, ама ние... Пестиме, пестиме. Ето, това стоиш, о, тук е 35, бе. Леле, как ще ме лепна? Знаете ли колко често тук има врагове? Сиверт, ето тук има клуб на нашинските бивши хайдути, сегашни булдози. Ето, там има, как се казва, разцепление на ДПС. APC, асоциация ли беше? Ново начало, старо начало, ДПС ново начало. Ама, що им харесва да се цепят. Докторе, да не гризнеш, да не хапнеш дръвцето. Рано пак трябва да пътувам на север, само че частно пътуване с жидкото, с емела. Ето ме 35. Аз не ви разправям приказки. Така, след точно 5 минути правя нарушение, violation за времето. 14 часа, но аз сутринта съм се логвал, аз почвам в 6, ама съм логван некъде към 6.38. Така, 8.25, може и по-късно да съм се логвал, не знам. Може да се включа в 14 часа, но има едно малко правило, което го зная аз и тия, нашите сейфтите там, деца, отговарят за сигурността на документацията, на жълто, червено. Няма страшно, ще минеме. Та, тия ги работи знае Майкъл Нарвайс и Джон. Та така, това е, че един път в седмицата имаш право да работиш 15 часа и от които 11 часа да караш. Аз карам по-малко, много по-малко от 11 часа. Ето ви Фостър. Тук е 45. И далечината, следващия светофар е Ирвин Парк Роуд, 19-ти Стейт Роуд. Караме с 50 мили в час. Уважаеми зрители, изпихме днеска 2 литра и половина вода. Хидратирани сме. Знаете ли как мога да познаете? Тук даже съм виждал в туалетните такива табели. Дали сте хидратирани или не? Аз почнах да карам с 55 и ще направим грешки в края на деня. Например в Синтас. В Синтас има табели на писуарите. Можете ли да разберете дали сте хидратирани или сте дехидратирани? И пишат такива работи, че направо падам от смях, но ако са... Яве, колегите, къде са събрали там? Чекат. Дали сте хидратирани? Ако урината ви е светло-жълта, тогава сте хидратиран. Ако ви е кихлибарена, така по-тъмно-жълта, тогава имате нужда от вода. Ако урината ви е кафява, тогава значи имате нужда от много вода или бъбриците ви не работят правилно. Това в кръга на шегата, но има го тук. Те обичат да получават населението. Даже има табели как да си миете ръцете, колко секунди да триете, да се сапонисвате, колко време да плакнете,
Особено по време на COVID това беше много актуално. Бре, какви модерни думи започнах да използвам. Сега, а не! Не! Виждате ли в далечината какво става, уважаеми зрители? Не! Не мога да бъде, бе, Седларо, бе. Горе на Лукиган ме хвана БДЖ-то и тука веднага. Ама моменталически изпратиха съобщение на твърд носител. Спрете го. Леле, тоя майче е такъв тварен. Да. Не, да, тварен е. О, не. Оле, добро има ли вагоните? CSX, CSX. Един-два локомотива и започват един възърновоз, два, три, четири, пет, мале то, Саш има се влачи, шест, седем, осем, а може и да кара въглища или инертни материали, бе? Девет, 10 45 46 47 48 49 50 51 52 53 кара желязо. 60 56 58 59 60. Аз ги обърках нещо. Както и да е, много си, трябва да чакаме много. На всеки 4 секунди, 3-4 секунди минава вагон. Леле, как ме хвана тоя влак тук? Ама няма, трябва снимки, трябва всичко да е вкарано в системата, защото като тръгнат да правят отчетност, какви пари са направили за деня, искат всичко да е перфектно вечерта в 10 часа. Тук горе-долу ги изкарах 85, ама не знам, нещо се объртях, 6, 7 и 8, 9, 90, 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100. Не отговарям за точността, ама там някакви 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110. Четиреси и два ги изкарах, плюс 2-3. Аре вече, дигай се бариерата, че направо 8.36. Ама аз и не бързам, нема вливания, само ще ходя от търгувам. Ще затворам гаража. Ще дигна въстание. О, ама в гаража имам 3 бутилки, даже 4. Ама едната е подарък за 2 юни на един приятел. И от тогава не мога да го видя, ама ще му дадем, аз обичам да го обещая нещо. Да държа на думата си, уважаеми зрители, вижте тук какво стана. Айде, уважаеми зрители, и
радиослушатели на програма Христо Ботев Хоризонт, Дарик Радио и всички други такива. Добре дошли в компанията, ама сега тук няма пускане, трябва да се приближите и да се отворите вратата. Ако сте много приближени, може да отворите и портала да го снимете с вас. Аре, сега. И не мога да го... Трябва да го откача. Айде, отвори се, Сезам, отвори се. И така, уважаеми зрители, портала се отваря и ние навлизаме в обятията на втората ни къща. Вторият ни дом. Херингата си замина, отиде си на билата. Утре ще се пляцурка там и с езерото. Ама нищо. Пак ми изневери. Така викат. Те тук вече една година се думдуркаме с него и те викат. О, вика, имате юбилей, Майкъл. Викам, да, ето тук сега ще го паркираме. Да, тук да видим как ще се позиционираме. Штрък. Само че отзад тук има цимент един. Да не го издумкаме, че 14 часа и 13 минути 43 минути, ама нали 30 минути вадиме почивка, задължително. Утре нямаме да спиме. И това стана, че не вечерахме. Всичко се е прибрало по леглата. Я да видим сега, има ли някой нагъл наглец да се е паркирал на моето место? А? Ще се паркира, ама... Това е моето место. Никой не смее вече тук да паркира. Какво става сега? Я да видим. Нема гориво, нема дев, нема нищо. Леле. Нищо, те ще заредят сад. Утре трябва да зареждат. Я сега да видим. Днеска сме минали 188 мили на шега на Майтапа, тук, а там Хофман Естейт, Джолията, забрих вече къде съм ходил. Върнах се тук от Аралпак, разтоварих от тук до Абот и от Абот до Гинтецо и обратно. 188 мили. Е така, на шега, на майта, после панелон 6.42, 120 и 160. Абе, 120 и 160. 280 км. Абега, сега ще видите таблета как изглежда. Мале, гледайте. All on duty violation. Violation, имаме и violation, така, нарушение. Майната ви. Аре, изчезвай. Сега ще ги махнем. Clear all, искаш и confirm. Нали искам, разбира се, няма съдът и с таблет. Я да се отписваме. Я да се отписваме с Едуаров. Той таблета, той не знае от това. Включвал се цял ден. Мале, дайте какво става. Кога съм се заредил на работа, бе? О, 6.15. Ето, тук беше добре. 1-2-3 часа. Горе на Абот. Направете сметка какво правихме. Така сладко дремахме, че конфирм. Отключихме се от тук. Я съм тук пред Trip Inspection. На колко мили сме днеска? 101 950. 101 950. Confirmation. Всичко окей. Drop yard. С лявата ръка трудно се пише. Ремаркето окей. Drop yard.
Окей. Клоуз. Клоуз, бе. Хайде, гасиме. Я ти гадим. Лонг прес пауър. Хайде. Чао. Punch out. I hope to have one, but they... Tomorrow they told me you'll be ready to transfer me somewhere. What's up, bro? Accident. $50 is coming back. No accident. Yes.